огромните грешки, неправилно членуване, неправилно използване на двойното и двойно, пропуснати за така и пред и след подчинени изречения. Много ученици не познавали литературните герои от изучените произведения. Така най-големият бисер тази година роди коментарът на ученик на репликата. Бедни, бедни македонски, защо не умря при гредоти? Отговорът е, че думите са казани в разказ за една българка, написана в Санто Соредис. Изрича ги баба Илица, говорейки с македонски. Баба Илица не е от рождение. Тази година има македонски герой от разказа. Една българка, Пенчо Сарайков, не му е минавало и през ума да създава произведение, което вече Вазов е създала. Ученикът е получил нула за този отговор. Друга честа грешка била, включително и при този ученик, баба Илица да се пише с главно Б. Героиня